Отново ще сме първи на място на събитието. Така, готови ли сме? Колега? Да. Само секунда. Студиото, да, имаме ли връзка с студиото? Да. Готово, колега, запис. Как изглежда? Добре. Окей. Уважаеми телевизионни зрители, директно от мястото на едно страхотно събитие, едно невероятно събитие, което се случва, прощавайте за напрежението, просто съм много напрегнат, се случва точно в навечерието на новата 2002 година. Аз съм вашият и единствен военен репортер, който винаги е на най-горещите точки по света и у нас. А сега нека да минем направо към въпроса, за който става въпрос. Тук ние сме на място на събитието в Каспичанския Винпром. В неговите изби са се укрили група терористи. Група терористи са се укрили. Лошото е, че с тях има и заложници. Малко повече яснота по въпроса ще се опитат да внесат органите на реда. Тук при нас е господин Сапунджиев. Тези терористи са взели заложници. Това е най-ужасното нещо, което може да се случи по нова година, дами и господа. Тук при нас е главен сержант Сапунджиев, който е във видимо трезво състояние след празниците. Той ще се опита да внесе малко повече яснота по въпроса. Главен сержант Сапунджиев. Опа! Прощайте. Няма, моля ви, обърнете ни внимание. Обърнете ни малко внимание, моля ви. Така, бихте ли ми казали какво е положението в момента? В момента положението е почти безнадежно. Какво значи безнадежда? Безнадежно значи, че няма надежда. Може ли такива тъпи въпрос да ми зададете? В какво няма надежда, сержант Сапунджиев? Погледнете го, това е един от терористите. Прощайте, от заложниците. И аз вече не знам кой е. Добре, искам. А сега нека да чуем мнението. Това е един от заложниците, който е успял да се измъкне от тази неприятна, много неприятна и опасна ситуация. Ще потърсим и неговото мнение по въпроса. Заложниците са много хубави хора. За заложниците знаем, че са много хубави хора. Кажете ни, тормозиха ли ви терористите? Терористите са много хубави хора. Видяхте, уважаеми телевизионни зрители. Сега ще се опитаме да разберем какво точно искат терористите. Имат ли някакви ясни искания терористите, господин сержант Сапунджиев? Терористите имат много ясни искания, господин репортер. Какво значи ясни искания? Обаче, понеже те са в избата, долу, при касите и при бъчвите в Винпрома, те вече четвърти ден не могат да формулират своите искания. Дами и господа, разбрахме, че четвърти ден тази драма, която се разиграва в избите на Каспичанският Винпром, четвърти ден терористите все още не могат да решат какво точно искат и защо са задържали тези невинни жертви, тези заложници точно по новогодишните празници. Както виждам, мисля, че сега се показва един от терористите. Не, грешка, колега оператор, мен ако обичате. След малко ще се опитаме да проникнем в най-горещата точка на тази неприятна драма, на тази страхотна драма, която се разиграва на територията на нашата страна. А сега прекъсване за реклама. Четвърти ден вече не могат да формулират исканията. Може ли такова нещо? Терористите загубени. Как ти va срам? Терористите са много хубави хора. Хубави са. Как те са хубави? Нещо? Мезе. Това разбрахме, моля, прекъсване. Колеги от студиото, да, чувате ли ме? Да, искам прекъсване за реклама, да. Ей, ченгета! Искания! Какви искания имаме, бе? Искане донесете мезе! Мезе! Да! Хубаво мезе! Какво мезе, бе? Каквото и да е! Иначе ще почнем да убиват заложниците! И без това повечето от тях вече са мъртво пияни! Затова донесете мезе!